Българската партийна система е изкуствено създадена. Категориите ляво, дясно и център са внесени отвън и са етикети без съдържание, продукт на политическа игра от преди повече от 30 години. Тези етикети са дело на покойния Андрей Луканов и менажирането на така наречения български преход, по-късно съветски и перестрочен модел. Българските политически партии не представляват съответните социални групи, което означава, че не може да има истинско разделение на ляво, дясно и център. Думите на професор Иво Христов, в това видео ще ви представя негови изказвания и разбира се ще ви посоча и съответния източник, където може да ги прочетете в оригинал. Съответно ще направя и моя кратък коментар върху това, което професор Иво Христов казва. Преди да започна, ще ви призова да се абонирате за канала, тъй като ще подпомогнете той да се развива все повече и повече. Сега в този първи абзац, който съм извадил, българската партийна система е изкуствено създадена. Аз мисля, че това, което наблюдаваме в наши дни, не е нещо, което хората не разбират. Сигурен съм, че една голяма част от българите разбират, че тук просто говорим за едно пребоядисване. Така наречените потомци на номенклатурата, а и дори хора, които са били част от бившата номенклатура, в наши дни те са част от управлението на страната. Това нещо се вижда и на Запад, и в Брюксел, и в Съединените щати. Това не е някаква тайна или не е нещо, което само ние сме осъзнали. Това е едно от нещата към България да се гледа крайно недоверчиво. От друга страна, цялото това говорене, антирусия и въобще всички тези проукраински изказвания от нашите управляващи са толкова престорени и толкова натъртени, че в някои отношения изглеждат много, много изкуствени. Именно това нещо поставя България в една много трудна ситуация, бих казал, и по отношение на Русия, и по отношение на Запада. А тъй като в това говорене нито Запада счита, че сме достатъчно убедителни от позициите, които се заемат, от друга страна, този тип говорене пък няма как да се хареса на Русия, която е в другия лагер, и дори да е престорено и изкуствено говорене, сами разбирате, че пречи на цялостната геополитическа картина, в която и Русия участва. Разбира се, по отношение на Русия. Факта, че категориите ляво, дясно и център са внесени отвън и са етикети без съдържание. Това е нещо, което в българската история, ще кажа българската политическа история, но ние по принцип, когато говорим за история, в 99% от случаите говорим за политическата история на света, още повече в този канал. Такова преминаване от лявото в дясното, от дясното в лявото, това не е чуждо на българската политическа система. Самия Кимон Георгиев, когато германците установяват своето влияние в България Втората световна, самия той тогава на практика е част от нацистската идея и участва в нацистска партия. След това, когато вижда, че нещата се променят, се създава и Отечествен фронт, която по днешните разбирания ще се характеризира като лява. Така че това не е нещо ново, просто самия интерес тук е ключовия, не става просто за никаква идеология. По принцип в политиката често се случва да се сменят позиции, не само за България, просто самия интерес оформя в коя идеология да се насочи съответната личност, която пък по-скоро да стане, така да речем, по-влиятелна и да остане в историята. Така че, ако се има даден интерес към едно нещо, пребладисва се и се минава към него. Извадил съм и още един цитат от Иво Христов, който смятам да ви прочита. Това е демонстрация на едно основно качество на българските политици – страхливост. Политическата класа е страхливец, създадена от бита страна и бит народа в своите три войни. Те са външно зависими и очакват какво ще се случи в Америка и каква ще бъде нейната политика към Русия. Тези фактори определят поведението на българските политици, които изчакват и не поемат отговорност. Сега, аз тук, честно казано, извадил съм този цитат, защото го намирам за интересен и че трябва да му се обърне внимание, но не бих могъл да се съглася най-вече с това, че политическата класа е създадена от бита страна и бит народ. Ако приемем това за България, сами разбирате за колко държави ние трябва да го приемем и да разсъждаваме по този начин. Унгария е в абсолютно същия сценарий с загубените войни. Дори Унгария е и по-унижена от България в това отношение. Така че сами разбирате, че не може да се каже с лека ръка, понеже си загубил две, той казва три, разбира се, визирайки втората балканска, че си загубил три войни и оттам идва целият менталитет. Аз мисля, че ако говорим по този начин, трябва да вземем предходните две войни, защото вие знаете, че в модерната история България има и българо-сръбска война и първа балканска. Ако се вземат под внимание всички
Войни, да, България губи 3, но пък не губи 2. Една печели срещу Сърбия, нещата на практика са много тежки за Сърбия, там Австро-Унгария се намесва и ги спасява, но аз не мисля, че сегашното общество, сегашните политици правят някакъв паралел с историята. Дори техните деди. Просто тук ключовия елемент на сегашната геополитическа обстановка и съответно това, което се случва в България, е Втората световна война. Това преди нея, това можем да кажем, че са предпоставки, но цялото разковен, че се крива Втората световна война, последната голяма война, и оттам произхождат всички тези действия на определени държави, правителства и така нататък. Едва ли някой сяда и си мисли, леле, как са ни били в Втората Балканска, в Първата световна и така нататък, да не говорим, че България във Втората световна, от кого и колко е бита тогава България, къде участва България с войски и така нататък. Така че с това не съм съгласен, иначе, че политическата класа е страхливец. По принцип, геополитическата локация на България е такава, че е изключително сложна и има два варианта. Единият е да е този, който е в момента. България да не показва гръбнак и да няма уважението на останалите. Другия вариант е точно обратното. Да показва силен гръбнак, въпреки целият натиск, който ще идва върху нея, и да е регионален фактор. Средно положение няма как да има, при положение, че се намираме на това място между Европа и Азия, още повече сега това, което се случва. Но по принцип в световната история, тук, в тази точка на света, която между другото е най-централната точка на света, винаги се случва нещо. Повратна точка и ние сме се оказали тук. Това, че сегашната политическа класа в момента е страхливец, сега е такава, но дали ще е такава след 100 години, не се знае. Сега някой ще каже, след 100 години няма да има България, други ще бъдат прекалени оптимисти и така нататък. Но тези неща, че са външно зависими и очакват какво ще се случи в Америка и каква ще бъде нейната политика към Русия, това е ясно на всички. И това не се отнася само за България. Разбира се, сега разглеждайки България, няма как да не се съгласим. Самата Русия изчаква изборите си и нейните щати. Това не е някаква тайна. Това е държава доминант. Нормално е да се оглеждат всички в нея. Отделно, самата Русия сега се опитва да създаде, по-точно да възвърне своя имперски статут от преди 150-200 години. В това време се намираме, така че няма как с сегашната слабост на България във военно отношение, икономическо отношение, ние да не опитваме да се нагаждаме. Разбира се, вината е на въпросните управляващи последните 30 години, но и на самия народ, че е създал такива предпоставки това да се случи, именно това, което казва професор Иво Христов. Ще приключа до тук. Искам да благодаря на всички, които ме изслушаха. Ако желаете да подкрепите канала, може да го направите чрез членство в YouTube канала или членство в Patreon. Благодаря на всички още веднъж и до следващия път.